Кючек от Асен, от Шивачо. Това не е просто музика, това е продукшн. Франкфурт, тук се прави ритъмът. И после цяла Европа го чува. За всички гурбечи това е нашият звук. Продакшн прави ритъма силен. Франкфурт бит удря стабилно. От Германия до цяла Европа нашият звук няма стоп. Продакшн всички го знаят, всяка улица ни разпознава. Където минем става хит. Топ сме, топ всички в този ритъм. Франкфурт всички чуй, цяла Европа на повтор. Нашият звук е номер едно. Яша Асене.